Петролът поскъпва поради признаците, че запасите от суров петрол в САЩ продължават да намаляват и поради нападенията срещу кораби в Червено море, които повишиха риска от прекъсване на доставките в Близкия изток. Сортът Брент поскъпна до към 78 щатски долара за барел, а WTI над 72 щатски долара. Американският петролен институт съобщи, че запасите в страната са намалели с 5,2 милиона барела през миналата седмица, като нивата в Кушинг също са се понижили. Междувременно Администрацията за енергийна информация прогнозира малък дефицит на световното предлагане. Суровият петрол се колебае от началото на годината, като последователно се покачва и спада, докато търговците се опитват да оценят перспективите за следващото тримесечие. Повече по темата сега разговаряме с Цветослав Цачев, главен инвестиционен консултант на Елана Трейдинг. Здравейте! Здравейте! Господин Цачев, може ли да прогнозираме как всъщност ще продължи търговията на петрол през следващото тримесечие? Може, много лесно, ако махнем основните фактори и оставим само икономическото забавяне, което е сравнително слабо и което се отразява върху търсенето на горива, на бензин и на дизел, защото това, което виждаме като намаление на запасите от петрол, всъщност върви ръка за ръка с увеличението на запасите на горивата, на бензинът и на дизелът, което именно индикира тези проблеми с търсенето и икономическото забавяне, за което говорим от няколко месеца. Това е тенденция, която се наблюдава на много места по света и тя е причина за тази динамика нагоре-надолу, разбира се, в посока на цената на петрол надолу, защото търсенето, когато е слабо, това води до по-ниски ценови нива на световните пазари. Но това трябва да изключим изцяло рисковете, които, примерно, виждаме в Червено море, евентуално ескалацията на конфликта, да се включат и други страни. Това е една тенденция, която, освен че е негативна, тя е изключително непредсказуема. Виждаме колко месеца вече продължава военните действия в региона, как все повече и повече те се разрастват, макар и с наистина бавни темпове. И не може да прогнозираме тази година въобще, при положение, че в рамките следващите няколко месеца може да видим, разбира се, като основен риск, такава ескалация. Това, което се случи на пазара по отношение на логистиката, забави транспортът. И може би това е причината, че виждаме малко по-висока, по-голяма разлика между двата основни борсово търгувани бенчмарка. Брент и американския лек суров, където разликата е вече около 6 долара, само преди няколко седмици, месеца, беше обичайно тя да е дори под 5. Това увеличение всъщност ни показва малко по-проблемните доставки и несигурността, която има за региона на Европа, който, разбира се, е основният потребител на петрол от Близкият изток. Какво ще се случи обаче с квотите от страна на ОПЕК? Защото знаем, че в края на миналата година Саудитска Арабия намали доброволно квотите. Не всички страни обаче се съобразиха. Това не повлия на цената по особен начин. Дори в момента наблюдаваме, че тя продължава да пада от обичайните 80-85 долара, които сме свикнали да виждаме. Какво ще се случи от сега нататък? Очаквате ли те да продължат да намаляват добива? Смятам, че цената около 70 долара в момента на американския, 78, т.е. този диапазон 70-80 долара, устройва ОПЕК, не е драматично висока цената да влияе негативно на търсенето, не е толкова ниска, че да се окаже негативна за бюджетите на тези страни. Русия и Саудитска Арабия са тези, които намаляват най-много добивът си. Те са и страните, които, разбира се, най-много произвеждат, но ОПЕК не е единен. Дори напускането на Ангола на ОПЕК в края на миналата година доведе до такава динамика в негативна посока за цената, защото показва, че по-малките производители, където икономическият растеж зависи много повече от петролът и там, разбира се, никой не иска да направи компромиси с намаляване на добива, намаляване на приходите за икономиката като цяло. Това е много сериозен фактор, но за пазарите основното е икономиката. Ефектът от повишаването на лихвите, от високата инфлация през последните години върху потребителите. Защото когато имаш, разполагаш с по-малко възможности
не номинално, в реално изражение, да пазаруваш, това води до тази икономическа слабост, която виждаме, и до тези ефекти върху цената на петрол. Но пазарът е в някаква степен балансиран. Много близо до такива нива, които са неутрални. По-малък дефицит на пазара на петрол миналата година се очакваше доста по-голям. Явно намаляването на търсенето доведе до изчистването на голяма част от този дефицит, въпреки че ОПЕК продължава да държи по-малки квоти. Споменахте напускането на Ангола от ОПЕК. Техният мотив беше именно, че не иска да се съобразяват повече с налаганите на картела квоти. Но на този етап, бъдейки част от ОПЕК, Ангола са вадили около 1 100 000 барела. Очаквате ли те да могат да повишат количеството на добив? Съответно, дали ще могат да го търгуват? Защото от страна на ОПЕК се чу, че те няма да могат да изтъргуват това количество, което вадят. Реално това, което те ще сблъскат, са освен проблемите с това да продават количествата си, но и с необходимостта да привлекат големи инвестиции, за да увеличават добива си. Това е процес, който продължава много дълго време. Страните, които могат да увеличат буквално в рамките на броени дни своят производство, транспорт и доставки, са всъщност Саудитска Арабия и в много по-малка степен страни като Иран и Венецуела, върху които имаше такива сериозни ограничения на доставките през последните години заради санкции. Виждаме, че Венецуела се връща малко по-малко на пазара и това допринася за намаляване на цената. Иран също е вече по-значим производител и доставчик, но светът много се промени през последните две години по отношение на търговията на петрол. Индия вече е много голям потребител на руски петрол и това, което се вижда през последните седмици, е намаляване на търсенето от Индия, дали е свързано с икономиката, дали виждаме по-скоро някакви промени в логистиките и така нататък. Още е рано да се каже, но със сигурност е някаква комбинация от двете. Вероятно Китай ще намали потреблението си през следващите седмици заради китайската нова година и това, че икономиката ще забави темповете си на работа. В някаква степен пазарът ще успее да се балансира. Наистина най-големият риск за нас, потребителите в Европа, остава това, че логистиката се промени. Вече Червено море не е лесен начин за транспорт на петрол и за обикалянето на цяла Африка добавя към транспорта не само по-високата цена, но разбира се и времето за доставки, което в някаква степен се компенсира, разбира се, от наличието на достатъчно петрол. Това ще доведе ли до по-голяма опасност за рецесия в Европа, именно кризата в Червено море и забавянето на транспортирането на петрол? Не, това е въпрос на да се изчисти в рамките на седмици, както за доставките от Азия на стоки, така и по отношение на петрола. Да, ще вдигне малко разходите, но не е толкова фатално, за да кажем, че това ще доведе до икономически ефекти. Въпросът, разбира се, който стои е дали няма да има някаква допълнителна ескалация, което да доведе до подобна реакция на това, което видяхме 74-та година, 73-74-та година. Но смятам, че военните действия, които се случват сега, в голяма степен стават през такива прокси военни организации, каквито са в Йемен, Хамас, Хизбула. И Саудитска Арабия, като основният производител, няма да атакува Запада по същият начин, както това се случи 74-та година, с ограничаване, с ембарго на доставките си. И другото нещо, което смятам, че този сценарий е малко вероятен, вероятно и пазарът го учите по този начин, факта, че САЩ вече произвеждат най-голямото количество петрол и той почти покрива търсенето в страната. Тоест, ефектът, който ОПЕК би имал върху САЩ, е почти нулев. Да, именно точно това исках да ви попитам. За да не се повтори сценарият с първото петролно ембарго от 74-та година, възможно ли е Европа да пренасочи потреблението си, именно купувайки повече петрол от САЩ, отколкото от Близкия изток? Ще доведе ли шистовата революция в САЩ именно до пренасочване на пазарите към тях? В момента тече един процес, който е негативен за Европа, от гледна точка на това, че рафинерите увеличават производството си на
на бензин и намаляват на дизел. Това се случва от няколко години насам и дизел всъщност е необходим в Европа, се консумира много повече. И САЩ в някаква степен преди години изнасяше повече дизелово гориво, преработено вече към Европа, където потреблението беше по-високо и цените бяха по-високи. Но тази тенденция се променя постепенно. Затова и виждаме много интересното отпускане на натиска върху Венецуела да изнася, защото нейният петрол, лек суров петрол, той е по-подходящ за бензини. И това в тази тенденция последните две години се отрази негативно. Виждаме, че дизелът е доста по-скъпо гориво, вече трайно. Така че тази промяна, за която говорите, дали е възможна, по-скоро не. Защото в САЩ потреблението, производство вече се стабилизира на такива нива, че те са добре, добре работеща машина. Не може Европа да поиска 1-2-3 милиона барела горива на ден и САЩ да ги предоставят. Няма такава възможност, нито като капацитет на добива, нито като преработката и съответно доставките на такова, на тези горива. Петролният пазар има едно такова интересно свойство. Той преживява такива сътресения за кратък период от време, от гледна точка на промяната на логистиката, на промяната на фракинга като нови количества, но в рамките на няколко седмици 1-2-3 милиона барела да спре доставката, това ще парализира наистина цели страни, цели държави, големи региони, защото не може да бъде компенсирано. А по какъв начин обаче колаборацията на САЩ с Венецуела ще промени търговията на петрол? Едва ли ще се случи толкова рязко, че да доведе до излишък на петролния пазар. Защото самата инфраструктура на Венецуела, петролната инфраструктура е стара, трябва да се инвестират много пари, за да се модернизира добива, да се свали неговият разход на добива и съответно да се увеличат количествата. Но така или иначе, подобие на това, което случва с Иран, Иран започва да продава се повече и повече към Китай, така и Венецуела ще доставя с някакви темпове на увеличение повече количества, но не толкова драстични, които да компенсират милиони барела на ден в рамките на следващите една-две години. Ще намалее ли търсенето от страна на петрол от страна на Китай? Китай сега стимулира индустрията си в голяма степен. Инвестициите от банките отиват към машиностроението, към индустриалното производство и това в някаква степен компенсира спадът, огромният спад, който виждаме в строителството. Така че консумирането на петрол в някаква степен запазва темповете си, макар и по-слабо от това, което бяха пикови стойности заради строителството. Ще продължи да расте, може би не с силни темпове, защото революцията, която виждаме там по отношение на автомобилния транспорт, електрическия транспорт е наистина колосална. И в някаква степен мога да кажа, че това, което се случва сега в Китай като бум на електрическите автомобили, е предвестник на това, което ще се случва следващите 5 до 10 години в развитите страни. Все повече и повече електрически автомобили, все по-малко търсене на горива. И въпреки субсидиите, които изтичат в САЩ и в Европа, намаляват се, в Китай, където производството е по-ефтино, достъпът до автомобили става по-голям. Но потребителят там не е същият какъвто е в САЩ. На глава от населението потреблението е много по-ниско. И то няма да се увеличи, както и да го погледнем, и да компенсира спадът, който има по тези линии. В началото на всяка година Министерството на енергетиката на САЩ изкарва доклад, в който се прогнозира как ще върви потреблението на петрол. В тази годишния си доклад те обръщат повече внимание на 2025 година, като я считат, че потреблението тогава ще определи в какъв период от време светът ще спре ползването на петрол. Една от целите, именно свързани с климата. В тази годишния си доклад те прогнозират, че именно то
ще спадне до 1 милион и 400 барела дневно през 2024 и 1 милион и 200 барела дневно през 2025, като се счита, че тенденцията е за все по-голямо намаляване на петрола. Така ли ще стане и може да прогнозираме дали до 2030 година наистина ще намали драстично потребата на петрол? Интересно, че пък Международната организация вижда 30% растеж на петрол, на консумация на петрол до 2050 година, именно от страни като Индия, региони като Африка, Южна Америка и така нататък, развиващите се икономики и страни. Аз съм по-склонен да смятам, че намаляването на търсенето заради електрическия транспорт няма да се случи толкова бързо, колкото икономическия растеж в Индия, примерно, ще консумира повече петрол. И ако глобалната икономика излезе от този период на слабост, който е в момента, очаквам индустрията да започне да работи на по-силни темпове към края на тази година, към края на 2024 година и в Европа, и най-вече в Китай, да продължи индустриализирането на Индия и на САЩ, за сметка, разбира се, на европейския континент, но това ще консумира повече горива и повече енергия. Тя е необходима, не може да бъде заместена с нещо друго. Затова смятам, че по-скоро в средносрочна перспектива към 2030 година ние ще видим как се електрифицира транспорта и това се случва с много бързи темпове. Не, разбира се, 24-25 година, но по-скоро към 300, вече ще се личи, че това е доминиращият начин за транспорт при новите автомобили, но индустрията ще продължи да консумира горива, корабите, влакове и така нататък. Транспорт ще продължат да разчитат в голяма степен в развиващите се страни, като Индия и другите региони. Какво е бъдещето на ОПЕК и ще се запази ли форматът ОПЕК плюс с Русия на масата на преговорите за в бъдеще? Това са големите играчи с по 10 милиона барела петрол на ден. Те определят в някаква степен правилата на това как да се случва петрол, продажбите на петрол, да се намаляват и да се увеличават. Както казах, другите страни работят на почти максималният си капацитет и за да го увеличат, за тях им трябват много инвестиции и много време. Фракинг революцията, която беше преди 10 години, позволи наистина в рамките на няколко 3 месече, на 1-2 години да се увеличава производство. Но това, когато го съпоставиме с изграждането на съществуваща инфраструктура, на модернизирането на съществуваща инфраструктура в развиващите се страни, това не е приложимо. И за това виждаме всъщност тези страни да имат малък дял и той е сравнително стабилен. Много ви благодаря за този разговор. Цветослав Цачев, главен инвестиционен консултант на Елана Трейдинг.